Бе, това му дай само да яде, бе. На майка си ще метне. По отношение на ядене. Миличко, само ни тук. Ах, тато, що ти правят? Миличкото там. Чакай. Стига, бе. Ама той нека свеже. Чакай се. Ой, милото. Ковашта майка. Дай на апарата го снима, бе. Чакай се. Чакай. На, мама, последно, защото миленкото то. Тя му свикна вече. Тато. Свикнахме ли вече? Пуснах и малко соп. Ой. Ой, не мога повече. Ама ти не. Ти няма бруталност. Ой. Ей. Ей. Дай извърши. Дай му водичка, му изпухме на дете. Ох, горкото. Няма мама повече. Ама тя май иска още. На мен ми те чокали. Ай, още малко. Не лимон, стига. Нищо. Значи ти стискай го. Ама, много толкова за това. Ай, доста. Ама не мога да го скъса за това. Не, мама си. Ти сяла лимон и он заспи, бе. Тя така се разсъни. Чакай, мандаринка ще обеля. Мале, ако знаеш по-шана. Това по тебе. Ти не снима ли хубаво?